Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod Pedoware и веднага ме фрасна точно до педото и искам да ви кажа, че съм си свалил текстурите, така че както виждате в момента нямаме нито един ерор, което ме радва. Така, сега само да се молим педото да не тръгне нагоре. Моля си се, педенце, не тръгвай нагоре. Добре, мисля, че го няма. Да видим. Оп, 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 оп. Тук ли си, педо? Добре, нямате. Така сега, като нямаме ерори, ми е много странно. А това с насьор ли е? Ужас! Е, да, аз така, ако искам, мога тук да се въргалям постоянно и той няма ме хване никога. О, някой умря. Интересно, че няма много хора. Това ако го цъкна... А, поле... Не, тръгна без мен! Фак! Ужас. Ужас. Така, както казах, няма много хора, така че на него ще му е трудно. О, прозорчета. И какво? А това е за някаква къщичка, от която няма изход сега ли? Я? О, чайте на таунна. Ето го! Обикаля го убирите. Мале, мръсна пяница. Така. Тръгвам надолу, надолу, надолу. Абе, това как? О-оу. Само на мен ли ми изглежда това, което не трябва да бъде? Тук имаме зърнени закуски. Чайте да не се срещна с този очи в очи, че става лошо. Абе, тук може ли да се излезе? Не? Оу, фак, а защо не ми дава да се изправя? Ми е много чудно. Чак пак толкова тясно да бъде, не ми се вярва. Абе, има ли излизане от тук? Мале, много объркана карта, нямам си идея какво правя. О, басейн! Басейн, уи! Бум! А така. Малко си изкъпах. А чай, това е пералнята! Мамо! Изпрах се! Сам! Добре, а защо? Чакайте бе, това не е пералнята. Какво е това? Това да не е съдомялна? О, ето го педото! Лошо педо, лошо педо, остави момичето. А, остави го. Ей, как ме слуша бе? То пич убил само двама човека. Крие се! Вижте го как се крие за... Мале, за малко ще ще... Ау... Ще го убие, ще го убие! Той си прави бабки с него. Ха-ха! Ааа, мале. Когато не можеш да... Това е много бавно педенце обаче. Опа! Защо? Ми е много чудно. Уа-оу! Уа-оу! Чайте, че как е бавно! А, не! Аз съм много зле! Телефона ми звъна, аз погледнах и той вече беше зад мен и аз просто скочих и... Така, започваме с втори рунд. Перото отново е свободно. О! Той е пич пак умря. Защо този умира винаги първи? Той може да е и афъка. Не съм сигурен. Добре, да таунтна. Колко точки вече има? Трябва да имаме към... О, да, почти 2000. О, вилица. Ще ми стреляш ли в небесата? Не. Ужас, фейл. Аз къде си намир? О-оу. О-оу! Дем, нига! Той ме видя. Не се обръщай, не се обръщай. Защо? Моля ти се. Би него, остави мен. Живее ми се, брат. Виж какво е това, боровинки. О, най-яките череши. О, ай! Докато си гледах черешките... Добре де! Той, който афака го е подминал, а мене с черешките не ме. Ох, днес нещо не ми върви. Пред този рунд свърши. Да се надяваме, че този първо ще бъда педал. А, не, не съм. Добре. А, трябва само да внимавам. А, тук има стълба. Ето как преди това се качил. Аз си викам, какви са тия... О, фак. Тук има ли накъде да се ходи? Освен да си скъпя, май... Дейм, нига! Не. Ай... Много лошо факапнахме. Всички...
Откъде излизаш, брат? Чайте, че някакъв тича зад мен, това да не е. О, бе, мале, педото е с такива черечки. Боже, няма ни път нагоре! Не! Къде сме? Фак. Тупит скочи надолу. Когато не знаеш картата е много кофти. Добре бе, какво ми пречи до целия просто 3 минути о влязох в хладилника, супер. Аз съм замръзнала доматка. Живот в хладилника. Найс. О, крем. Какво е това? Нямам идея. Чакайте! Не! Потеглиха без мен. Фак. Исках да се кача. О! О! Не! О, не! Защо? Защо днес ми върви толкова много? Остави ме, бай, пешо! Няма да му остави! За Бога! Откажи се от мен! Няма да ти се дам. Да! Аз и да не му се дам, бурята ме настигна. Този рунд, хора, ще дам всичко от себе си, за да оцеля до края. Така че... Стига какво? Той пак е педо? Еба си късметлията. Един човек два пъти е педо, аз не мога да бъда веднъж. Каква е тази дискриминация? Чакай! Пускай. Не, пускай. Айде! Който се качил, качил. Другите, на добър път. Точно перото дойде, ние си тръгнахме. О, теглайф. Чете. Абе, тук не трябва да се остава обаче. Тук в принцип, но не е много хубаво да се остави. Тук няма ли как да скача? Ако се засили, скоча. Дали пък няма фелна и да падна долу? Але, е! Добре, поне ли съм при перото? Ще ти блесна, брат! Опа, чайте да таком да волтна. А да волтна, да талтна. О, ходя по бутилки. Абе, той май тръгна на тук и... Ти шкафа отварят ли се? Не. Леле, Гарфилд Майко, това не съм го виждал от хиляди години. Зеленина. Мале, като гледам тия закуски съм гладен, умирам от глад. Как може да няма нищо за ядене у нас? Как може да няма закуска? Оу, фак. Живота ми. Разкарвам се тук, че не мога да го гледам. Обърнат Хайникен. О, перото май падна. Ядим на тук какво има. Още закуски! Черешките ми! Оу, фак. Ужас. О, изкарам я къла. Мале, тоя пич убива обаче стабилно. Стабилно ги убива. Ето аз това не съм я забелязал предния път. Така, тук имаме книги. Книги. О, това е място, дето... Да. Тук реално едва ли ще ме види. Плюс че ако се кача на това, не мога да се кача обаче. Това не мога да бъде изкъртено. Абе, то тук има два пътя. Вау. Вау. Окей. Обаче, тук пък няма такова... няма изход, така че не е много удачно да седя тук. Не искам да седя на едно място, иначе на мен ще ми е много... Защо? Оф, да, това е прецаканото. Иначе... Аз ще си застана някъде и ще си кемпя като най-големия нуб. А! Какво? Кога дойде? А, нещо сме се разминали с този пич. Вау. Еми, аз дотук ще приключвам с този клип. За жалост днес не ми вървя много и... Да, нямаше рунд, в който аз да оцелея. Късмета ми... Е, безкраен. Какво да се направи? Та, надявам се видеото да ви харесало. О! Мигота ми мига сама. А, фак. Кепача ми. Прецака се. Спа мигота.
Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало, ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието. И ако някой от вас не е гледал вчерашния влог, всъщност днешния влог, може да отиде да го гледаш, ще сложа линк до описанието и бори, че гледахте. Бай-бай!